Участието на гражданите в процеса по разработване на плана за интегрирано развитие на община град Добрич е изключително важно и би гарантирало неговото качество, широка обществена подкрепа и реалистично идентифициране на приоритетите за развитие. В тази връзка община Добрич отправя покана към жителите на общината и всички заинтересовани страни да се включат в анкетно проучване, чрез което да дадат своето мнение за бъдещото развитие на нашата територия. Анкетата е активна до 31 март включително. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.